Пожелая по едно желание, защото днес нашата рожденичка е омагьосана принцеса. И тя изпълнява желания, така че побързайте брои до 3, всеки да се мисли желание. 1, 2, 3. Намислите ли желания? Добре, обаче не ги споделете с никой. Те си остават за вас и след точно 1358 000 часа ще видите дали те са се сбъднали. Така, а сега, готови ли сте за парти? Готови ли сте за забавление? Готови ли сте за игри? Готови ли сте за танци? Добре, и аз сега искам от вас едни силни аплодисменти за този Батко Влади, който ще ни пуска най-хубавите песни днеска. Аплодираме, бате Влади! Ама много нещо не го аплодираме. Кой още веднъж аплодираме, бате Влади? Сигурно? Така, и сега, скъпи мили дечица, и трябва да съобщим на вашите родители, баби, дядовци, лели, стринки и така нататък, че сега ще направим едно специално ревю. Готови ли сте? Така, добре, искам всички да дойдете от тази страна сега. Елате всички елате да се подготвим.